слушают, но я скажу, снимаем на Fallout Shelter. Она новая забавная игрочка, сравнительно новая. Но при этом започнем наш тренер на стройке, да. Музыка та, что я лишняя тут сходата, и звуците. Са някъде е тук. Готови сме. Което по принцип явим се. Така, значи да кажем 430. Това число кефиме, важно е наше число, номер на повеща бункера, така мисля. Направо ще изкипнем тези глупости. И да кажа две думи за тази игра. Безплатна е, можете да си я свалите от Google Play магазина, App Store и Amazon Store. И за компютъра е безплатна. Ако ви е харесала, ще дам линк на края на клипа, от където може да си я свалите, както и в description надолу на клипа. Така че всичко е наред. Окей, да започваме. И айде, да видим, че е спорите хора. Сега трябва да построим сградичен. Имаме 730. Вчера минах туториала на телефона. Не знам дали е по-различно, но се надявам да не е. Това е стая, където се прави електричество. Тук е вода. Сега ще сложа една закусвалня. Тук. Сложа направо. Какво? Стая за почивка. Ще оголема електричеството. Водата. И така. Сега. 37 метин. Да. Тази тук е закусванията. Както и тази. Тази тук е тук. Тази тук е. Тази тук е. Тази. Така, целта на тази игра е да направите колкото се може повече стаи. Ето, то супер много стаи може да се направят, но все пак. Колкото повече хора побирате, толкова по-бързо ви се изчерпва храната и водата. И колкото повече стаи правите, толкова по ви се изчерпва електричество, така че е важно. Сега, нещо не прецених нещата. И целта на играта, колкото повече хора идват, толкова по се развиете, направите най-големия бункер да спасите. Надявам се ви хареса. Така, тук е левел на героите, тук са спецификациите им, тук кога са дошли и е такива неща, каква е работа вършат и е това усмихнато личице, дали са тъжни или весели.
трябва да е над 68%, мисля, че за са щастливи. Сега имам все едно. Нещо повече, що ми мига тогава, не знам. Тук гледате квестовете, какво трябва да правите. Тия кутии са много важни, аз сега ще ви покажа защо. Така, какво искам? Да ръшнем една стая. Коя стая ще ръшнем? Какво ни трябва електричество? Ще изберем. Да ръшнем тази. Успеваемост. 66%. Пък риза за пожар. 34%. Така че ще разкуваме. 40% почти няма проблем. Много дъжда на стачката. Взимаме с кутията. Вижте какво става. Сите на нея. Отварте я. Вижте се. Бачо с тези карти. Първа карта. 500 парички. Супер, няма лошо. 50 вода. Тиксо. Още 500 капачки. И животно. Котка, супер. Един човек. Те къде да сложим? Къде ни трябва персонал? Отиваше и тук. Добре, добре. Значи няма място, за това ще направя така. Ще построя още една стая за почивка и легла и се го сложа за пославане. Сега стана. Хората вече са 65% доволни. И трябва да гледате човечетата да са усмихнати. А ако не са... Ако не са ги слагате в стаята за почивка, път или нещо да направят, за да стане щастлив пак. И след това, като са готови, ги връща на работа. Но какво не трябва спешно? Храна. Ръж. Айде. Добре. Всичко е окей. Кое сте? Да съберем 50 храна. Да съберем 50 вода. Водата... Айде. 18 сме събрали от 50, ама тя е пълна. Електричеството ще го... Не, няма да разклон. Тук няма да разклон. Трябва да се появи един човек, за да го пратя да търси. Защото в момента всички са взети, си върши перфектно работата и не искам да стане нещо. Примерно да махна този, го изпратя някъде си. Това ми свърши веднага, да няма кой да работя, бе. Да изпраща някой да търси или да изследва е много страшно. Ще голема нещата. Сега най-вероятно ще се провалиме пожар или
така те не може да имаш травда, докато не изправи електричество. Ще ги оставяме. Той отива да работи тук. Като има хора, по-добре ги прибирате, обаче ще опуши, но ще не е болно. Не. Тази двойка още тъжна, затова ще дадем една фотка. Така, не ще го оставяме. Тия съм добре, тия... Ух, 15 минути. Все пъти да начнем. Готово. Колко процента? 44, малко ще проверим. Поне на 70 да стане. Трябва да купим задължително е това стърчвам, т.е. склад, за да събираме материали по-голям капацитет да имаме. Да, по-трудно ще се събират. О, някой идва. Какъв сте, бе? Я да видим. Добре. Отиваш с посланата. Всъщност ти се махаш. Окей, отиваш си на тук. 44 и още си на 44. Тока не сме, но окей, затова още няма бързо, но при първа възможност да попълним поне още малко.
ще я купа. Тия работа, аз се ги запича. Я имаме сега. С изключение на тази Милдред. Всички са щастливи, но знам, що е нещастна. Кой може да се кръсти детето Милдред? Митчел. Митчел е готин, кеф. Милдред. На туалетна хартия. Милдред, меко казано, перфектно. Надявам се добре да ме чувате, защото последните ми клипове, ещо микрофона беше се зверски багясал. Ама зверски. Надявам се съм го оправил. Какво ни трябва електричество, опа? Няма рискуваме. Не. Клоус. Али има квестовете. Вода. Не, сега ще стане фанвария, хлебарки, това е много гадно. Ех, какво ще... Уха, всичко е наред. Ти се връщ на работа, че храната намалява. Обръщате внимание на този чат, трябва да го премахна като снимам, но това ще е друг клип. Пак казвам, много съжалявам. Това мисля за този епизод. Нищо интересно не се случва. Надявам се в другия епизод да стане нещо. И така, ако ви е харесал клипа, не забравяйте да дадете палец нагоре или оставете някакво коментарче. Приятен ден!